Продължаваме с предаването сутрин с нас. Любомир Любенов ни е на гости. С нощи, тоест не нощи, на 1 ноември. На 31 октомври всъщност. Той беше обявен за водител на годината. Трима души бяха номинирани. Наградата е учредена тази година от Съюза на учените в Стара Загора. И тримата всъщност станахте водители на годината. Добър ден, първо да кажа. Добър ден. Останалите са Георги Тортуриков, който е историк и юрист, също така и музикантът Кирил Тодоров. И тримата сте първите будители на Стара Загора. Първо, аз мисля, че преди две седмици, като ни гостувахте тук, ви попитах дали се чувствате будител. Сега какво промени ли се нещо след като получихте тази награда? Първо, бях поласкан. Това е нещо, което ме радва. Все пак човек влага някакви усилия и след това получава някакво обществено признание. А иначе това, че работя нещо, това не означава, че на изхода трябва да бъде точно наградата. Но е хубаво и чувещинка е, така да се каже. Човек се чувства значим, когато получи някаква награда. И оценен, абсолютно. В крайна сметка. Защото аз знам, че умните, интелигентните хора винаги се съмняват в това дали са постигнали достатъчно, дали е правилният път, по който вървят. Само глупака, нали, е абсолютно убеден в себе си и не изпитва съмнение. Но това, че другите хора просто получават такова признание, е много важно нещо. Въпреки, че да. Може би не е материална тази награда, но пък изглежда много, много вдъхновяваща за останалите. Първо, инициативата, която Съюза на учените има, дай Боже повече такива неща да се случват. Да, но да продължи. Да, дай Боже повече такива неща да се случват, както и наградите на Сия Тошева, които община Стара Загора дава, защото дето има една приказка, ние трябва дължим на много хора признание. Те трябва под някаква такава форма да получават това признание. И такава инициатива е много похвална. Да, наградите са доста, Анастасия Тошева имам предвид, са престижни, може би най-престижните в сферата на образованието. А в Стара Загора е добре, че те се поддържат и продължават тази традиция, колективна и индивидуална награда. Но тази година за първи път пак казвам, че будител на годината. Всъщност, има ли някаква обосновка за това, за какво точно получавате тази награда? Обосновка... Защото, примерно, за Анастасия Тошева има. За това и това, примерно. Може би понятието будител е твърде широко. Широко и... аз не мога да отговоря на този въпрос, все пак. Да, добре да, ама казахте, тогава на самата церемония казахте, че е хубаво в един момент да има една протегната ръка, за да може човек да продължи напред. Абсолютно. И тази протегната ръка, слава Богу, е била достатъчно силна, за да получите такива резултати. Става въпрос за помощта от страна на кмета, нали? Абсолютно. Да, ако примерно днес нямаше да разсъждаваме на тази тема, всичко ще да бъде празно множество. Ако наистина първата молба към кмета не беше удовлетворена, след това последва втора, последва трета. Хората, които се възползваха от това, тази възможност да изявят своя талант, се увеличиха и вече имаме някаква приемственост и инвестиция. И хубавото е това, че тази помощ, която той оказва, съответно е адекватна на резултатите, които сте получили и сред толкова много хиляди на брой участници, особено от Азия, имаме българин, който е с медал, което е страхотно. Да, първо, по отношение на тази дълновидност, която беше проведена от страна на общината, първата година, да, медал се получи, втората година медали, но третата година се появиха и нови хора и всъщност те завоюваха големите награди. Едната сребърна купа на Мирослав в Сингапур и купата на Азия и звездата на Азия на Теодор в Куала Лумпур.
Те бяха новите лица. Те получиха вече наградите и това бяха наистина големи награди. Защо са големите награди? Обяснявам, в Сингапур се явяха около 1200 човека и в групата на 6-ти клас има три купи, от които едната е на Старозагорец. А в Куалумпур от 1500, почти 1500 ученици има само 6 шампиони. Единият е Теодор. Това е вече различното. И наистина има някаква приемство, но вече знае какво се прави, към какво човек да се стреми. Но аз винаги казвам на хлапетата, те искат да стават шампиони. Похвално нещо. Но нека това не бива да бъде самоцел, защото самото действие предстои. Тоест, това са някакви първи стъпки в голямата наука и в изявата на тези хора. Еми, тук е мястото и на учителя в случая, на ръководителя, който да ги приземява и да им обяснява, че всъщност живота не е само едно самоцелно състезание да бъдеш нагоре, ами е много по-широка работа и много абсолютно по-сериозна работа. Но аз толерирам амбициите. Да, би трябвало. Защото, както скоро, миналата седмица дори едното от децата, които спечели сребърни медали в Куалумпур, казва, аз искам да стана шампион на Азия. И аз му казвам, много трудно, но не е невъзможно. Защото знам, че е почти невъзможно, но има някакъв процент, който може да бъде реализиран. Конкуренцията е убийствена. Аз в първият момент след Азия, там, Азия Опен, когато разбрах, че Теодор стана шампион, просто не може да повярвам, честно. И първият човек, на който се обади, беше на Ване Сотирова, защото тя така ми е... така може да разбере за какво става дума. И така бях много щастлив и просто не може да намеря мястото си, защото това се случва, може би, следващите 20 години да няма такова нещо. Звезден миг е било. Абсолютно. Абсолютно. И звездна шанс. Година, да. Дай Боже да продължи. Добре, вчера като си говориха, толкова приказки се изприказваха за тия будители, за народните будители. Ако трябва да попитам вас, какво означава за вас будител? Имаш мисия, добре свършена работа, правиш, нормално правиш всичко това. Аз, честно казано, си бях подготвил една реч, която забравих, но тя включваше следните опорни, сега тък му имам време да я кажа, следните опорни моменти. Ще се чувствам виновен за нещо. Честно казано, да, наистина се чувствам виновен, защото какво означава да имаш някаква мисия, какво означава да работиш с децата и какво означава да им дадеш някакви послания. Ами честно казано, аз, например, бях много разочарован след като кмета и всички хора покрай нас адмирираха всичко това и се намериха хора, които да привикват децата и да им търсят сметка, защо те не са говорили определени думички пред кмета. Не знам какво да кажа. Не, просто дори аз не мога... го казвам. Не за нещо друго. Дори мога да се представя. Не за нещо друго. Аз не искам никого да обидя. Ма защо пък ви е виновен? За какво? Не, знам ли? Реших да поема вината. Тия хора... И аз до известна степен се почувствах виновен, че карам хората да отидат някъде си и да получат своето призвание на своя талант. Иначе можем да спрем до тук. Ама това означава, че се поддавате на внушенията на хора, които не можем да наречем будители, нали така? Аз не случайно казвам, защото да. По определението, винаги когато трябва да дефинираме това понятие, може да дадем пример за обратното твърдение, да. Т.е. за отрицанието. И за това до известна степен казвам така. Не е важно да бъдеш медалист. Важното обаче да научиш децата на практични знания, които да бъдат полза и да не нараняваш децата. Да пазиш достоинството им също така. Нека все пак да бъдем така добри,
първо да видим, че срещу нас има деца, въпреки че те са шампиони. И какво, каква е целта да ги... Аз нямам идея каква е целта. Аз такава цел нямам. Не мога да я дефинирам, но знам фактите. И понякога ми... Как наистина... реагират децата? Ами децата ми казаха това нещо, което дори после споделих с родителите им. Те се очудиха, че именно да се това да е се започнало тази... от един от... Да. Да, и след това си окажа, че това е било повторено няколко пъти. Трябва да се отиграе така, че да не остане някаква горчилка или пък притеснение или страх децата, защото ами, това е. Ами, мисля, че аз им дадох отговора, така че изликувах ги набързо. Значи нямаме вина в случая. Какво още ще? Хубаво е, че беше споделено, защото аз тези филми съм ги изживявал много пъти. Няма ли да спрат тези филми вече? Не, според мен не. Според мен не. Живота и да, че нямаше да бъде интересно. 21 век, някакви методи, които ние знаем от нашето детство. За съжаление... Просто някои учители правят по този начин, други учители не правят по този начин. Едните са будители, другите очевидно не са. Това е като природа, атевистични белези на нещо от минало. Но така или иначе, това са първите уроци в живота. Освен, че имаш... Да, така е. Горчивите уроци... Минутите за почести. За съжаление, някога се приемат по-рано, отколкото си готов да ги понесеш. Говоря за деца. Може би всичко си идва по реда, така че по отношение на отговора какво е това будител, аз казах какво не бива да правим какво с децата. Какво не е будител, да. И какво дължим на децата, защото толкова години сме в училище и ние така или иначе не сме достигнали до това нещо, към което се стремим. Аз го чух от тази годишната лауреатка на наградата на Сия Тошева, директорка на 11-то основно училище, която каза... Индивидуалната награда. Да, индивидуалната, която каза нещо много хубаво. Тя каза, искам в училище да има усмихнати деца и да работя със спокойна атмосфера. Тоест, и в един момент, аз не познавам тази дама, но достатъчно беше да чуя това, защото беше толкова убедително казано, очевидно преживяно. Очевидно искрено. Абсолютно. Също така, защото аз също я слушах. Mm-hmm. Звучеше доста искрено, макар че по тези церемонии има една доза суета, която нали, някакси се усеща. Това е само началото, след това претърпиш. Да. Така какво още имаше в това слово, което сте го забравили? Имаше още едно нещо, което да, благодаря. Когато измислих това нещо и всъщност получих едно телефонно обаждане. Срещнах се с една бъдеща звезда на Стара Загора, която ми каза, господин Любанов, когато стана финалистка в турнир от Големия шлем, вие ще имате VIP ложа. Ех, че хубаво това. И забравих за речта си. Нямам вина, има хубави моменти. Ама разбира се, това е прекрасно казано. Даре Радулова. Да, аз не знам как да продължа, защото е много вълнуващо това Абсолютно. Нещо. И то е даже по-голямо от това признание будител на годината, защото... Да, това беше ден преди това и... Да. Но аз самият гледам и не вярвам на очите и ушите си. И на ушите си. Прекрасно. И беше наистина много хубаво, защото аз, Дария, все пак аз съм математик, но съм имал възможността да обучавам в частното училище Делфините. Още когато я видях и казах, ти си бъдещата Шарапова. И тя ми го повтори 5 години по-късно. Еми, както се казва, сферата на шегата, па не само сферата на шегата, вашата работа е уредена. Ви положа си имате, ви положа да. Вече в турнир от Големия че, шлем. Да, в турнир от Големия шлем. Дай Боже, да, дай Боже да сме живи и здрави, за да разкажете за това. Дай Боже, наистина децата да успяват, защото това е нашата мисия. Ние трябва да направим всичко възможно. Не да им поставяме някакви измислени препятствия, Абсолютно. Които те трябва да преодоляват. Да, може да им създаваме препятствия, но може да им говорим за препятствията. Но достатъчно е да бъдем добри към децата. Нека да бъдем добри. Абсолютно. Това включва много неща. И да имаме позитивизма и този позитивизъм да го предаваме на тях, т.е. да вярваме в техните успехи. Защото това по този начин направено, това е, пак се връщаме към вица за българският казан в Ада, който излезе, съответно, трябва да се набута надолу. Трябва да го забравим. Не знам колко поколения трябва да минат, за да... Не знам, това може би е в човешката природа. Нимай се забавляваме с този вид за
казана и си... Ми, някои се забавляваме, други си го правят. А, други си го правят, да. Други си го правят, някои се забавляваме, се шугуваме, защото... Така. За вас кои са будителите? Вашите будители? За мен, моите будители са моите учители. Освен тези, които са разбудили народа. Тези, които са класическите, които класическите са в началото, будители, да. Но моите учители, аз за всеки един... Аз не мога да намеря лош свой учител. На всички мога да намеря хубави думи. И спомням за всички мои учители. Няма да забравя конкретни неща, които са ми давали, които повтарям в моята практика. Но и времената бяха такива. Защо понякога вчера, даже не понякога, повечето пъти вчера, като ставаше дома за 1 ноември, като че ли повече с тъга се говореше за този празник, отколкото с едно светло чувство в душата? Според мен, самият факт, че ние празнуваме и имаме деня, в който да говорим усилено и наситено за будителите, това е част от лекарството срещу тъгата. Имаме ли такова лекарство открито? Мисля, че имаме. Факт. Това е едно от... Едно от тези. Една от съставките, да кажем, в лекарството. Едно от тези, когато говорим дори за съвременни хора, които работят усилено, които имат резултати някакви. Мисля, че това е... Трябва да го правим това, защото това са натрупвания, които носят положителен заряд в бъдещето. И също да кажем, че будителите не са много, така да кажем, съвременните будители не са модели на подражание, така издигани от и от медии, и от, да кажем, и от, ако щете, и от власт. Будителят е интелигентният човек, човека с мисия. Той не е много удобен за власт имащите. Той е човек, който мисли, човек, който води, увлича след себе си мислещи хора. Това са две различни орбити, власт имащи и будители. По тези орбити... Затова може би имаше толкова тъга вчера в някои от изказванията. Но така или иначе, да. Но така или иначе, факт е, че ги има и факт е, че трябва да говорим по-често. По принцип, не трябва да униваме, защото то си има житейски превъплъщения на графиката на функцията на живота. Когато има намаляване, следва растене. Дай Боже, да е така. Локални минимуми, максимуми. Това си нещата, периодичност. Но така или иначе трябва да намираме повече думи и да търсим наистина положителните примери. И дай Боже, и всички да започват новините с положителни. Да, положителни, които да не са изкуствено напомпени, а наистина да съдържат смисъл и така важността на на това, което се е случило. Вчера пуснах пост във Фейсбук и ми беше много интересно да получат много коментари. И, повечето бяха с честито, заслужавате. Да. Така, всички бяха много така въодушевени хора. Колежката ми Таня Сланева от Гьоте гимназията в Бургас беше написала: най-накрая повярвах, че може да случи нещо хубаво. Така че... Ами да, и след един период, който не беше много хубав. Да, така да, че затова трябва да ги има тези неща. Ами трябва да ги има, за да могат хората да повярват, че може да случат и хубави неща. Че не е се така и че не е само един цвят живота. Ами слава Богу е шарен. Започва растение. Дай Боже. Да. Дай Боже. Логиката. Радваме се, да. И видяхте колко много пък хора се зарадваха за това признание. Тоест, статуетка, нали така? Ако трябва да говорим, статуетка с картина. Да. Добре. Благодаря ви за участието. И се надявам, че след Пекин отново ще ни гостувате. Да. А пък 2018-та, живот и здраве, каквото себе покаже, се казва. Само хубави неща да стават. Така приключваме с днешното издание на предаването Сутрин с нас. Желая ви успешен ден!